уважаеми гости, уважаеми партньори! Радвам се, че днес отново сме тук на площадката в квартал Луковица. Един проект, който има дългогодишна история, проект, в който едно добро партньорство между община Пещера и Тръста за социална алтернатива, съм сигурен, че ще намери своят край. Казвам дългогодишно, защото това партньорство не започва с мен и с моя мандат, а партньорство, което се радвам, че за него са работили и предишни управления на нашия град. И само надграждането на това партньорство може да доведе, и съм сигурен, че ще доведе до добър край. Искам да благодаря на Тръста, че освен, че показват един нов модел за строеж в ромските квартали, те инвестираха немалко средства за урбанизирането на този район. Днес ще открием водопровода и канализацията, които също са финансирани от тях. Аз като кмет ще имам задачата да продължа да работя съвместно и с тях, но да търсим и външни и други партньори, да търсим и държавата, така че този квартал и този парцел, който се обособява, да бъде довършен с транспортна инфраструктура, осветление и така нататък, и действително да се направи един добър модел, който модел може да се покаже, мисля, че в цялата страна, а и извън пределите на нашата държава.